моите братя, от името на фамилията, от името на фондация Цуцорков род, да ви благодаря, че сме заедно да възстановим една традиция от 40-те години на миналия век, когато нашия баща Димитър Цуцорков направи пробив в киното в Панагюрище с неговата ангажираност да доставя директно филми от София, които са премиерни, които едновременно са софиянци ги гледаха и панагюрци. Искам също да кажа, че тук тази вечер са членовете на нашата фамилия, моите двама братя, Светомир и Димитър и нашите семейства. Искам да благодаря и за това, че сред нас са представителите на общинската администрация, двамата заместник-кметове, госпожа Матанова и господин Павлов, а така също президентите на Ротари клуб Панагюрище, председател на Сдружението на предприемачите и президента на Лайънс клуб Панагюрище, като наши приятели. Добре дошли! Искам да кажа, че амбициите на нашата фамилия, между другото не виждам къде седна председателя на Общинския съвет, госпожа Зумполова. Тук ли е? Да си вдигне ръката. Добре дошла, госпожо председател на Общинския съвет. Искам да кажа, че амбицията на нашата фамилия и преди, и днес е била да се помага в общината, в Панагюрище, да се правят добри неща, да се правят малки или големи проекти, които да засилат достоинствата и добрите и добродетелите на Панагюрище, а също така да осигурят на нашите граждани, на жители на общината по-добри условия и едни от най-добрите условия за живот, каквито могат да ги има некъде, а също така поглеждайки напред, да се осигурят паралелно с тези проекти в различните сфери на живота, да се осигурят и нови работни места, а така също Панагюрище да има възможност да приема хиляди и много гости и туристи в различните области, като почнеш културен туризъм, спортен туризъм, медицински туризъм, ако щете спа туризъм, а защо не и голф туризъм в близко бъдеще.